И здравейте, че които ме гледате. Аз съм Така 186. И днес ще ви направя първия клип в общия ни канал. Той е... Да, сега ще кажа какъв е. Той е как... Клип урок е как се снима Bandicam. Така. Отивате тук. Вижте, отивате тук. Е това. И правите колко искате да ви е голямо. Така. И избирате някой клавиш, с който да снимате. Например, F12, с който да го спирате на пауза. И така, настрой. Вид на файла, какъвто искате да ви е, MP4 или AVI. Така. Аудиото. Кодек, тук не го барайте, нищо не да правите. 192 тук също е най-удачният вариант. И честотата, аз съм се я направил на най-голямата, защото искам да ме чувате най-добре. Така. Чуваме на тези настройки. Звук. Звука. Да. Веб камерата. Така. Тук добавяме. Така, тук може да добавим наслагане на веб камера в изходния файл. Запази веб камерата като отделен файл MP4. Това, ако искате да имате камера, кликвате на USB. Ами то някакво да иде и настройки. Така. Тук са настройките за камерата. Затваряме на лого. Тук нищо не пъти. Тук са ефектите. Ефекти на мишката. Свят при ляво кликване, свят при дясно кликване. Тук може да сложите ефекти на мишката. И ето, виждате как аз кликам с такова ясно. И добавяне на ефект на осветяване на мишката. Това не го... Ако искате да ви е така, добре. Ето, това ще бъде всичко за епизода. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако е така, дайте палец нагоре. Чао!